тази вечер отново ще си говорим за важни събития от Стария Завет. Започнахме преди време да говорим за това, защото в Стария Завет има някои много важни случки, събития и истории, които са важни за нас като християни. И е важно не само да ги знаем. Интересното е, че вече все повече и повече, за съжаление, срещам християни, които все по-малко знаят Библията. Живеем в един век, в който библейската образованост, за съжаление, е най-ниска. В годините преди това християните са били по-образовани от към Библия. Но поради една или друга причина това не е така в момента. И затова искам да ви насърча, четете си Библиите. Важно е като вярващи да знаем какво казва Библията, да разбираме какво ни казва Библията. И това е една от причините, поради която реших да разглеждаме тези различни библейски истории, защото те са важни. Ние живеем според Новия Завет, но тези старозаветни истории, когато ги, не просто да ги знаем, но когато ги разбираме, научаваме защо вярваме това, което вярваме в Новия Завет. Как сме стигнали до тук? Какви са били причините? И започваме да правим едни връзки, които може би до сега не сме ги правили. И за мен не е просто важно да знаем, да, това се е случило, ери кой се е живял, но да изваждаме принципи и уроци от тези истории, които разглеждаме. Стигнахме до 24-та глава на Битие и няма да разглеждаме всяка една глава. Между другото, скоро четох, един проповедник беше изчислил, ако разглеждаш цялата Библия и всяка една глава, без да пропускаш ели какво си каза, че ще ти трябва, нали, ако смятаме, че една година има 52 недели, ще ти трябват около 23 години, за да минеш през цялата Библия, ако всяка неделя проповядваш по Библията, за примерно една глава, не знам колко как беше ги изчислявал, но общо взето ще трябва 23 години, така че спокойно не минаваме наред нещата. Просто избираме определени истории и се концентрираме върху тях. Та 24-та глава, ето го контекст, 24-та глава на Битие, Сара е починала, Авраам вече е над 100 години, много възрастен и иска да ожени сина си Исак. Тогава това е било задължение на родителите, да намерят съпруга за своя син. Обаче той не е искал да се жени за някои от жените от земята, в която са живели, защото там са били езически народи и той не е харесвал лошото им влияние. И така той е искал жена за сина си от родната му земя, където има роднини. Но преди да разгледаме това значимо събитие, ще направя нещо по-различно от тази вечер и ще видим някои различни места в Библията, някои различни истории, които искам да ни послужат като въведение за историята, която ще разглеждаме в 24-та глава. И причината да го направя, защото искам да разберем нещо важно тази вечер. И това е, че само защото нещо е писано в Библията, не означава, че трябва да го правим. Сега, не ме разберете погрешно. Това, което се опитвам да кажа, е, че трябва да правим разлика между това, което Библията ни учи да правим, и това, което Библията просто записва, че някой е направил. Това, че Библията отбелязва, че някой е направил еди какво си, не означава задължително, че ние трябва да правим така. И трябва да имаме малко интелигентност, за да разпознаваме какво ни учи Библията да правим и какво всъщност Библията просто отбелязва, че някой е направил. И поради това, че има много вярващи, които не знам защо не успяват да направят тази разлика, понякога срещаме християни, които правят много глупави неща, които правят нелепи неща, живеят живота си по ужасно глупав начин. И често те взимат своите модели от Стария Завет и правят нелепи неща, защото когато ние погледнем Стария Завет от гледна точка на Новия Завет, виждаме, че много от нещата, които са писани в Стария Завет, че хората са правили, са неща, които не само, че нямат смисъл, но ние не трябва да ги правим днес. И само защото Библията ги е записала, не означава, че Библията ни каза и вие трябва да го правите. И много хора, когато ги питаш, добре, защо вършиш тези неща, защо живееш така? Ами в Стария Завет е писано, чакай малко, ние не живеем според Стария Завет, ние живеем според Новия Завет. И те не осъзнават тая разлика. Не искам да ви кажа, че не харесвам Стария Завет. Напротив, все пак правим серия, съм започнал серия за Стария Завет. Това означава, че харесвам и Стария Завет. Правим тази серия, защото може да научим много неща от Стария Завет, но ние не живеем живота си според Стария Завет, а според учението на Новия Завет, според учението на Христос. И другото, което ви повтарям отново, че когато гледаме тези истории в Стария Завет, това са хора, които са нямали 1% от знанието за Бог, което днес имаме. Те не са имали Библия, те не са имали църкви, тогава още не е имало закона на Моисей, те не са знаели абсолютно
нищо за Бог, от това, което ние знаем. 650 години след Авраам идва чак закона на Моисей. 650 години след Авраам идват 10-те Божии заповеди. До тогава тия хора и това не бяха чували. И идва Моисей, идват 10-те Божии заповеди, после и големия закон с, мисля, че 613 заповеди, какво да правиш, какво да не правиш. И обаче няколко стотин години по-късно израелският народ пак се отдалечава от Бог и започва да прави много лоши неща. Започват да правят нелепи неща. И искам да погледнем някои от тях и да кажем защо ние не трябва да вършим тези неща. Една такава история се намира в Съдии 11 глава и там се разказва за един човек на име Ефтай. Сега няма да отваряме да четем, за да спестим време, но ще ви разкажа съвсем накратко за какво става въпрос. Ефтай се ражда в едно семейство, доста дисфункционално. Баща му се е оженил и за проститутка, и той се ражда от такава майка. И в един момент, като израства малко, другите му братя казват, не те щем в дома си, защото си роден от такава аморална жена, и го изгонват от дома си. Разбира се, невероятно отхвърляне. И той се събира с най-неправилните хора, събира се с една група разбойници, започва да живее абсолютно неблагоугодно, но се е превърнал в един много корав мъж. И въпреки, че е живеел неугодно, това е бил един човек, който като се хване за нещо, си свършва работата. И обикновено става въпрос за битки и за войски. Той се е превърнал в един много силен воин. И в 11 глава четем, че в предната глава и в 11 глава четем, че в един момент амонците, които са били едни от враговете на Израел, нападат Израел и Израел не могат да се справят, не могат да ги победят. И се събира съвета и почва да мъдрят сега. Какво да правим? Как да се справим? Някой каза, дайте да повикаме Ефтай. И как ще повикаш Ефтай? Виж го, той от какво семейство, нали, скви разбойници, обаче те казват, не, дайте да го извикаме, защото той като се захване, той ще свърши работа. Може да не е много благогоден, но той ще свърши работа. И с много оговорки Ефтай се съгласява, той отива, бие се, спечелва битката, Бог го благославя и той наистина освобождава Израел. И, нали, мислейки за тази история, понякога в нашия живот има такива случаи, когато поради грешно разбрано християнство, християните се превръщат в едни пасивни хора. И понякога има хора в света, които живеят неблагоугоден живот, обаче те знаят, че ще свършат работата, докато някои християни са толкова пасивни, че е хубав човек, ама не може да му имаш доверие за нищо, не може да свърши нищо. И затова по някой път хората отидат при светските, защото те знаят, той поне ще свърши работа. Нека не бъдем такива. Амин. И така Ефтай спечелва тази битка, обаче точно преди да влезе в битката, прави една голяма глупост. Той се моли на Бог и казва, Господи, искам да ми помогнеш да спечеля тая битка. И ако ти ми дадеш победата, аз се заклевам, че първото нещо, което излезе от дома ми да ме посрещне, ще го пренеса в жертва. Абсолютна глупост. И сега това не го пише в Библията, но аз си мисля, какво се е случило в ума на Ефтай? Кой си е мислил, че ще излезе първо и да го посрещне? Някои теолози се опитват да го оправдаят, да кажа, о, той си е мислил, че някакво животно ще... Чакай малко. В него време, кой се е държал животните в дома? Те са живели тогава даже и на палатки, четем за в неговия случай. Кой ще се държи кучето или котката, или не знам какви домашни любимци са имали, или овцете и козите в палатката? От палатката ще излезе някой човек. За него знаем, че бил женен, нали, имала жена, имала и само едно дете, дъщеря. Значи, със сигурност не си е мислил за дъщеря си. Нали, кой нормален родител би искал да пренесе в жертва детето си, единственото си дете? Което ме навежда на мисълта, че я не искал да се отърве от жена си. И си е мислил, Боже, дай ми да победя в тая битка, че да се отърва от тая, дето ми пили на главата. Нали? Това си просто мои размисли. Но си мисля, с какъв акъл човек би дал такова обещание? И помнете, че в него време това са били времена, в които за Израел, може да ги наречем като тъмни времена, нали? Както ние имаме в историята след Христос, средните векове, които се наричат много често тъмни векове, тъмни времена. Тогава това може да кажем, че са били тъмните времена за Израел. Хората са били ужасно деградирали. И това да принасяш в жертва на някакви богове хора, това е било практика на езическите народи. И точно за това, когато Израел се готви да влиза в обещаната земя, Моисей ги предупреждава на няколко пъти. Пазете се от влиянието на тези народи. И специално за принасянето на деца в жертва, на няколко места в Стария Завет четем как
Моисей ги предупреждава строго за това. Не го правете, това са зли неща и така нататък. Но тези хора се отдалечават от Бог, започват да деградират и винаги, когато човек се отдалечи от Бог, започва да прави такива шантави неща, които са абсурдни. Обаче, когато нямаш яснотата на Божията праведност, човек много, много бързо започва да се бърка кое е добро и кое е зло. И така той побеждава, връща се в дома и първият човек, който излиза от палатката, е дъщеря му. И се пише, че тя почна да танцува, да пее, обаче неговото сърце се е сринало. Бил е съсипан. И като се замислите в тази история, това е било толкова глупаво. Примерно, в Новия Завет Исус директно казва да не се кълнем, да не се заклеваме в нищо. Някои хора като почнат, Боже, ако ми помогнеш да направя еди какво си, заклевам се, че чакай малко, не трябва да се заклеваш. Ама в Стария Завет пише, това е Стария Завет. Исус ясно ни казва, че ние не трябва да се кълнем, не в нищо не трябва да се кълнем. Нали? Та, какво искам да кажа с тази история? Ами това, че някой е направил нещо в Библията, не означава, че Бог има пръст в него и Бог го одобрява. В Стария Завет има много случаи на хора, които са правили ужасни неща, глупави неща, които не може да вземем за пример. И това, че са записани от Библията, че някой ги е направил, не означава, че Бог го одобрява. Голяма разлика има между това, което Библията учи и това, което просто споменава или разказва, че се е случило. И истината е, че когато Библията ни учи на нещо, обикновено то се повтаря отново и отново и особено в Новия Завет. Ако Библията ни учи, че така трябва да живеем живота си, ще го видите повторно отново, отново, отново и то ще е ясно. Това е начинът, по който трябва да живеем живота си. И отново помнете, повтарям го не знам кой път. Тези хора в Стария Завет не са знали почти нищо за Бог от това, което ние днес знаем. Така че в много случаи тези хора не са най-добрият пример за нас как да живеем живота си. Ако са направили нещо правилно, Библията ясно ни дава да разберем, че това е правилно. Както четем за Авраам. Авраам повярва и това му се счете за правда. И после в Новия Завет четем как автора на Евреи го дава за пример. И затова ви казвам, когато Библията ни учи да правим нещо, това ще се повтори и особено в Новия Завет ще го има. Друг такъв пример е, няма да четем историята, но Гидеон също в книгата Съдии пише за него. Гидеон живее в едно време, когато друг вражески народ напада Израел, и това са мадиамците. И той е голям човек, обаче вместо да конфронтира врага, вместо да се бие срещу врага, той се скрива в една пещера и се страхува и трепери като малко момиченце. И един ден ангел, не друг, не някой човек да отиде, ангел му се явява и му казва, ти си силен воин. Кой бе, аз ли съм силен воин? Не виждаш ли, че се крия като малко момиченце тук и ми трепери всичко в мен? Обаче ангел му казва, не, ти си силен воин, трябва да отидеш да поведеш народа, да се сражаваш и ще победите. Ангел от Господа му го казва. Бога ти се яви да ти каже нещо, какво повече от това искаш? В друг случай четем, по-късно ангел му се явява и той слага жертвените там животни на олтаря. И ангел му се явява и докосва с жезла си тази жертва и се възпламенява. Нали някакво свръхестествено чудо се случва пред очите ти? Не един път, няколко пъти. Обаче Гидеон продължава да се притеснява. И после Гидеон казва, бе Господи, знам, че ми се появи, знам, че ми ги обеща всички тези неща и трябва да отида. Обаче искам още едно доказателство от тебе. Още едно доказателство ще бъдеш с мен. Ще поставя едно руно пред палатката си. А руно е агнешка кожа. Кожа от овца. Вълна, да, или каквото, както искате го наречете. Но общо взето това е козина или килимче, или както искате си го наречете. И той каза, искам да го поставя пред палатката си и ако наистина ти си с мене, нека утре като се събудя, русата да е намокрила само руното, а всичко около него да е сухо. И оттам идва израза в християнския свят, не поставяй руно на Господа, т.е. не изпитвай Бог, не му поставя такива условия, не му търси знаци. Обаче Гидеон, нали, отново, това са хора, които не знаят нищо от това, което ние знаем за Бог днес. Те в невежеството си търсят някакво потвърждение от Бог. И разбира се, Бог, сигурно представям си как въздъхва,
Сказал, айде, нали, ще пренебрегна невежеството ти заради тебе, заради невежеството ти ще го направя, за да разбереш, че съм с тебе. И така той се събужда на другата страна и наистина руното е мокро и всичко около него е сухо. И при което един нормален човек, като нас, който знае това, което знае за Бог, ще си каже, значи, ангел ти се яви веднъж. После още веднъж, не само, че ти се яви, ами направи нещо свръхестествено. И третото сега, руното, какво искаш повече? Обаче Гийом продължи. Абе, Боже, знам, че направи всички тези неща, нали сега не ми се сърди. Може ли още едно чудо да те помоля да направиш? Нека утре сутринта, когато се събудя, руното да е сухо, а всичко около него да е напоено от русата. Добре, Бог пак прави чудото. И на другата сутрин, руното е сухо, всичко около него е мокро. Защо Бог го е направил? Ами защото явно понякога Бог толерира и невежеството на хората. И оттам идва това, този израз, не поставяй руно на Господа. Приятели, ние днес не правим такива неща. Не само, че не правим, не трябва да правим такива неща. Защо? Защото вече имаме Святия Дух в себе си, имаме знания за Бог, знаем как да разберем Божията воля, знаем как да бъдем водени от Святия Дух. Обаче знаете ли колко християни все още правят такива неща? Знам, че това е от Бог, защото докато се молих, една котка мина пред мене и това беше знак. Не, това не е знак, това е просто котка. Не прави глупови неща. Или предлагат ми две работни неща и сега не знам кое да избера, Господи, кое да избера. И Господи, ако искаш да избера първото работно място, нека сега като излезе пред Бога да срещна един мъж с бяла риза и с жълта вратовръзка. Ако го срещна, значи трябва да работя на първото място. Ако не го срещна, значи трябва да работя на второто място. Знам, че е Божията воля, защото докато се молих и вратата ми се блъсна. Не, това не е Бог, просто трябва да си затваряш прозорците да не става течение. Приятели, не си ги измислям тези неща. Няма да си представя с какви истории се сблъсквам. Това са нелепи неща. Ние днес имаме Святия Дух в нашия живот. Ние не поставяме руно пред Господа, за да разберем Божията воля. Тези хора са правили тези неща, защото не са знали нищо по-добро от това. И дори в Новия Завет имаме един такъв случай. След като Исус се възнася и в един момент в първа глава четем, че апостолите се събират и казват, сега трябва да изберем 12-ти апостол, защото нали, Юда беше предал Исус, след това се обесил и от 12 са останали 11. И те решават, сега не знам защо са решили, че трябва да са 12, нали, един ден ще разберем. Но те решават, трябва да има 12 човек. И там имало няколко кандидата и почнали, Господи, дай ни знак. Дай ни знак как да разберем кой е правилния. И в цялата си мъдрост, или по-скоро невежество, се казали, дайте ще теглим жребий. И какво представлява жребий ми? Няколко, нали, всеки тегли една сламка и който изтегли късата сламка, значи е той. Господи, дай ни знак, нека този, който изтегли късата сламка, той да е. И жребия се паднал на Матия. И много теолози всъщност смятат, че в обясненията си, че това е било човешка постъпка и всъщност 12-ти апостол е трябвало да бъде апостол Павел. Обаче, приятели, ние не правим в днешно време такива неща. И това е последния път, в който четем, че това се е случило в библейски времена. След това веднага идва кръщението със Святия Дух, Святия Дух слиза и никога не четем някой от ранните християни да е правил подобно нещо. Ние не правим такива неща, ние не търсим знаци. Божието Слово ясно ни разкрива как да търсим Божията воля. Други пък християни правят това, като отварят Библията на случайен принцип. Сега ще отворя Библията и където се падне, първото, което прочета, това е, което Бог ми говори. Не прави това! Това е нелепо! Знаете урока, който един християнин е получил, който се опитвал така да чуе от Господа. Боже, сега ще ми говори. Сега, каквото отворя първото, което вижда, значи ти ми говориш. Отваря и чете. Юда отиде и се обеси. Не, това не може да е от Бог. Нещо съм объркал при отварянето. Боже, айде сега. Нали? Втори опит, втори добъл. Отваря и веднага попада отчетимо на думите на някаква съвсем друга притча, която няма нищо общо и Исус завършва с думата. Иди и ти прави така. Нали? Ние не правим такива неща. Това не е начина, по който търсим Божията воля. И всичко това ви го разказах. Да ни послужи като въведение за Битие 24 глава. Защото това е главата, която разказва за това как се намира жена за Исаак.
И най-странното, и най-нелепото е, че в днешно време има християни, които използват тази случка, за да изградят цяла доктрина как трябва да се намериш съпруг или съпруга. Което е нелепо. Отново ви казвам, тези хора са живяли 650 години преди Моисеевия закон и не са знаели нищо за Бог. Камо ли за Божия воля или за каквото и да е. И ето историята, която се разказва в Бития 24 глава. А когато Авраам беше стар, напреднал във възраст и Господ беше благословил Авраам във всичко, каза Авраам на най-стария слуга в дома си, който беше настоятел на всичките му имоти. Тоест, това е слугата на всички слуги, управител в дома. И той му каза, служи, моля, ръката си под бедрото ми и ще те закълна в Господа. Отново нещо, което ние не трябва да правим. И ще те закълна в Господа, Бог на небето и Бог на земята, че няма да вземеш жена за сина ми от дъщерите на хананците, между които живея, но да отидеш в отечеството му и при рода ми и оттам да вземеш жена за сина ми Исак. И много хора днес използват това като пример как трябва човек да се ожени. Това са хора, които явно не познават действието на Святия Дух, нямат разбиране върху Библията и отново хората, за които четем Авраам, особено пък слугата му, те нямат нито Святия Дух, нито имат разбиране за Божие Слово, то тогава не е имало Божие Слово, нищо не знаят за Бог. И в невежеството си правят това, което знаят от културата си. 9 стих. Тогава слугата сложи ръката си под бедрото на господаря си Авраам и му се закле за това нещо. И тъй слугата взе 10 от камилите на господаря си и тръгна, като носеше в ръцете си от всички богатства на господаря си. Стана и отиде в Месопотамия, на Хоровия град. И над вечер, когато жените излизат да си наливат вода, той накара камилите да коленичат вън от града при водния кладенец. Отново, защо жените са били натоварени с мъкненето на тежки кофи с вода, нямам представа. Това е било културата. Тогава каза, Господи Боже на господаря ми Аврама, дай ми, моля, добър успех днес и покажи благост към господаря ми Аврам. И сега, ние не знаем защо той се е молил с тази молитва. Дори не знаем кой е той. Не се споменава името му. Това е безименен човек. Той човек не е имал среща с Бог, не е бил някой от бащите на Израел, бащите на вяра. Това е просто един човек, просто един слуга, който се моли, защото е чувал, че има някакъв Бог от своя господар Авраам. Отново, това е 650 години преди Моисеевия закон. И интересно е, когато хората започнат да се учат от такива герои в Библията и смятат, че техният пример трябва да е нещо, което ние да последваме, като се учим как да живеем християнски живот. И в 13 стих той казва, ето, аз стоя при извора на водата и дъщерите на града излизат да си наливат вода. Нека момата, на която каже, я наведи водоноса си да пия и тя каже, пий и ще напоя камилите ти, тя нека е оная, която ти си отредил за слугата си Исак, от това ще познае, че си показал милостта към господаря си. И сега, от този стих, където слугата казва, която ти си отредил за него, много християни си вадят извода, че Бог има един точно определен човек за тебе и ти трябва да го откриеш. Което в светлината на всичко, което ви говорях досега и контекста, в който го говорим, виждаме колко е нелепо. И особено когато срещна такива християни и когато ги предизвикам за мисленето им, те веднага казват, ми какво ще кажеш за Бития 24 глава? Приятели, какво да кажа? Отново това са хора в Стария Завет, които не знаят нищо за Бог. Има всякакви хора в Стария Завет, които са вършили нелепи неща. Това не означава, че Бог казва, да, така трябва да живеете. А и наистина, когато той казва, тази, която ти си отредил, аз съм склонен да вярвам, че той изобщо не е имал предвид това, което много хора днес имат предвид. Отче, трябва да намериш един точно определен човек, твоята сродна половинка, че има един точно определен човек. Защото истината е, че този слуга не отива да търси някоя си там мистична жена. Не, той има много изрични заповеди от Авраам. Отиди и намери роднина. Той търси жена, която да е роднина. Той изпълнява конкретна наредба, заповед от своя господар. Един вид тръгва на мисията невъзможна и се моли, Господи, помогни ми. Само защото се е молил с някаква такава молитва, не означава, че всъщност така са нещата в реалния свят. И в него време това е било много трудна задача. Защото той тръгва и трябва да изнамери някакви хора, някъде си там. Тогава не е имало навигации, не е имало Google да влезеш и да го потърсиш, не е имало Facebook да видиш къде живее в момента и да му пратиш съобщение. Тръгва и трябва да намери тия хора.
Та каквото и да четем в тая случка, не може да го приемем като модел, че това е, това е начина. Защото много тези хора не са знали почти нищо за Бог. А и често аз предизвиквам хората и им казвам, добре, ако ти вярваш, че това е история, която ти дава модела как да си намериш съпруг или съпруга, защо взимаш само един елемент? Защо се хващаш за три думи? Тази, която си отредил, четири. И да изграждаш цяла теология върху това. Защо не вземеш цялата история като модел? Което означава, че първо баща ти трябва да ти намери съпруга или съпруг. Второ, трябва да наеми някой да го направи, не лично той. И да не пропуснеш оне момент с молитвата за заклеването и бедрото. Нали? Това не го пропускай. Това е част от историята. Нали? Защо взимаш само един елемент от тази история? И Библията ясно ни казва, че когато стане въпрос за брак, ние трябва да избираме мъдро. Притча говори до толкова места, че става въпрос за това да намериш съпруга, да избираш мъдро. По същия начин Павел говори, че когато стане въпрос за брак, ние сме тези, които на първо място избираме изобщо дали да се женим или не, и на второ място за кого да се оженим. Никъде Павел не казва, трябва да седнеш, да се молиш, Бог да ти говори, да получиш откровение, да получиш знак, да разбереш коя е тя. Нали? Библията е много ясна в това, че ние избираме, Бог е оставил тази отговорност на нас, че мъдростта трябва да е водещата при избора ни. Така че да чакаш Бог да ти говори и да ти дава знаци, за кой да се ожениш, е небиблейско, нереално. Единственото доказателство, което хората, вярващи в теорията на има един човек за мен, единственото доказателство, което могат да вземат, е тези четири думи в една история на един безименен слуга, който се опитва да намери някаква братовчетка и е тръгнал на мисията невъзможна. А ще видим след малко, че когато тя идва и се случва точно това, което се моли, нали? Той се моли, нека Господи, когато ти си ми отредил да дойде, да ми налее вода, да напои камилите ми. Когато това се случва, ще прочетем, че той ни казва, ха, ти си, хайде, давай да те женим. Аз се молих за Ерик Волси. Не, той първо иска да се увери, че тя наистина е роднина. Той иска да види семейството й. В 15 стих историята продължава. Докато той още говореше, ето Ревека излизаше с водоноса си на рамото си. Тя бе се родила на Ватуила, син на Мелха. Какви имена имат тия хора? Жената на Аврамовия брат на Хор. Тоест, тя е била втора братовчетка на Исак. Тогава се женили роднини. Отново, това не е нещо, което днес ние правим. Затова ви казвам, хора, не може да взимаме моделите на Стария Завет и ги приложим. Но тя е била втора братовчетка на Исак. Как може първи братовчет и втори братовчет да се на една възраст? Защото Исак се ражда, когато Авраам е на 100 години. Нали? Така че при него са забавили нещата и в един момент първи братовчет и втора братовчетка се женят. Не, втори братовчет и се женят. Обикновено много трудно ги оправим тези неща в родата. Но тя е втора братовчетка на Исак и 16 стих се казва, момата беше твърде красива на глед, девица, която никой мъж не беше познал. Тя като слезе на извора, напълни водоноса си и се изкачи. А слугата се завтече да я посрещне и рече, я ми дай малко да пия вода от водоноса ти. А тя каза, пий, господарю, и бързо сне водоноса си на ръката си и му даде да пие. И като му даде доволно да пие, каза, и за камилите ти ще налея, докато се напоят. И като изля бързо водоноса си в поилото, завтече се на кладенеца да налее още и наля за всичките му камили. Отново странна култура. Докато мъжът си стои и си почива, жената бъхти носи, нали? Но това е по културата тогава. Отново, култура е различна от това, което Библията ти казва как трябва да живееш. 22 стих. Като напоиха камилите, човекът взе една златна обица, тежка половин сикъл и две гривни за ръцете й, тежки 10 сикли злато и каза, чия дъщеря си? Я ми кажи. При което, нали, си кажа, ако наистина откровението е начин да си намери човек съпруга, какво значение има от какво семейство е? Той се е молил, Бог му е дал знак, би трябвало да казва, хайде да тръгваме, Бог ми говори, така че ти си, край, айде. Защо пита, кои си родителите, нали, чия дъщеря си? И той продължава, има ли в къщата на баща ти място за нас да пренощуваме? А тя му каза, да, съм дъщеря на Ватуила, син на Мелха, когото тя е родила на Нахора. Рече му още, има у нас и слама, и храна доволно, и място за пренощуване.
при която слугата вече се радва, защото разбира, че е намерил правилните хора. И в 26 стих продължава. Тогава човека се наведе да се поклони на Господа и каза: благословен да бъде Господ на господаря на Аврама, който не лиши господаря ми от милостта си и верността си, като отправи Господ пътя ми в дома на братята на господаря ми. Сега, нека помислим реално. Ако наистина вярваме, че Бог има един единствен брачен партньор за теб и ти трябва да го намериш, това е еквивалент на утре сутринта, ако не си женен, утре сутринта да станеш и да кажеш: Господи, сега отивам в мола, заставам пред асансьора и първия мъж, който излезе от асансьора, ще приема, че е моя съпруг. И разбира се, ако първият мъж, който излезе от асансьора, изглежда като холивудска звезда, разбира се, това е от Бог! Обаче, ако е 200 кг и е плешив и е 65 годишен, о, не, това не е от Бог, нали? Нелепо е. Казвам ви някакъв екстремен пример, за да видите колко е нелепо. Идеята, че Бог има един точен човек създаден за теб, е нелепа, тя е абсурдна, защото само един да обърка схемата и всичко заминава на кино. Ако Иванчо трябва да се ожени за Марийка, но Марийка вместо за Иванчо се жени за Боян, означава, че Марийка не се жени за правилния човек, означава, че Иванчо вече не може да се ожени за правилната жена и означава, че и Боянчо не може да се ожени за правилната жена, защото той трябва да се ожени за Галка, обаче понеже е жена за Мария, Галка вече трябва да се ожени за Петю. Обаче Петю не е правилният човек, но понеже вече правилният човек е зает, тя се жени за Петю. Тогава лишава и Петю от възможността да се ожени за правилната. Разбирате ли? Един да обърка схемата, всичко заминава на кино. А ако вярваме, че трябва да намерим и че Бог има точно определен човек, ти трябва да се молиш и да получиш откровение и Бог да те води, за да намериш правилния човек, това означава, че никой, който не е вярващ, не е с правилния човек. Защото искам да кажа, ние сме тук в църква, учим Библията и едва чуваме Господния глас и едва успяваме да си намерим брачен партньор. Ние се запознали на някаква дискотека, кой бил на две водки, кой бил другиран, кой забременял преждевременно. В смисъл, всякакви сценарии, които ги накарали да се оженят, абсурд е това да е правилният човек. И те идват в църква и са женени. Кво правим сега? Остава да им кажем да се разведат, за да се намерят правилният човек. Разбирате ли, че тая теория превръща църквата в един от най-големите разрушители на бракове? Това е абсурдно! Това е нелогично! И по-късно, когато слугата се среща с семейството, им разказва цялата история, прескачвам тук, той им казва как е отишъл, как се е молил, какво се случва, разказва им всичко! Не четем нейните родители да казват: слава на Бога, това е от Бога, хайде давай, дъщерята да заминава, Бог наредил всичко! Но вижте какво се казва в 57 стих. След като чуха всичко това, те казаха: да повикаме момата и да я попитаме какво ще каже. Когато си кажеш, какво да я питаш? Нали Бог е наредил всичко? Това е от Бог, откровение, знаци. И облаците оформиха сърце, значи сме един за друг. И докато пътувахме в колата си, пуснаха нашата песен. Това е знак, значи Бог ни казва, че сме един за друг. И като публикувахме заедно снимка във Фейсбук, получихме най-много лайкови на тези снимки, повече от всички други публикации, които сме имали. Това е знак от Бог, трябва да сме един за друг. Приятели, не става така. Това е нелепо. Не това е начина. Дори те попитаха Ревека какво мисли. И тя казва. Не, те се те питат. 58 стих. Отиваш ли с този човек? И тя каза: да, отивам. Което означава, че това е било нейн избор. И това е, което Библията получава. Как го знаем? Защото тя говори за това отново и отново и отново. Говори го в Стария Завет, че е наш избор, говори го в Новия Завет, че е наш избор. И понеже наш избор и трябва да използваме мъдрост, трябва много да внимаваме, като правим този избор. Защото човека, за който се жениш, ти се жениш за него за цял живот. Това е решение, което ще окаже огромно, огромно влияние върху твоя живот и живот на много други хора. Някои хора казват: е, чакай сега, не е задължително да е за цял живот. Нали нещо, ако не се получи, ще се разведем. Приятели, дори да се разведеш, пак е за цял живот. И те, които сте разведени, много добре знаете за какво говоря. Дори когато се разведеш, пак не можеш да се отървеш на цяло от този човек. Защото, особено като има деца,
взимате децата, прехвърляте ги от едно място на друго, пак се виждате, ми къде ще прекарат празници, ми издръжки, ми не знам си какво, дела. Казвам ви, дори развода не можете отърве на цяло този човек. Когато се съединиш с него, това е за цял живот. И затова с Нори започнахме това предаване, попитай Дани Танев, за да помагаме на хората да се учат как да взимат добри решения, когато избират за кого да се оженят, как да избират разумно. И поради това говоря тези неща, защото съм се сблъскал с паразитно мислене в църквата отново и виждам колко хора нежени има в църквата, защото вярват всякакви нелепи теории. И колко хора се женят без да правят разумен избор и после си носят последствията от това. И накрая искам да подчертая, че когато търсим Божията воля, не трябва да правим нелепи неща. И Боже, ако това е Твоята воля, нека утре да вали. Господи, ако това е Твоята воля, нека еди какво да се случи. Нека ако е от Тебе това нещо, нека всяка тръгна с колата една котка да скочи на капака и да избяга. Аз знам, че това е Божията воля, защото докато се молих и пиперутка касна на снимката на моята покойна мама, майка, която знам, че е от Бог. Приятели, това не си го измислям. Аз съм ги чувал тези думи от устата на християни. Това е нелепо. Не така откриваме Божията воля. Как откриваме Божията воля? Най-вече, когато четем Библията, когато изучаваме Библията. Например, не е нужно да се молиш Божията воля ли е да идвам на църква или не, защото Библията ясно казва, че е Божията воля. Много хора се държат Библиите като талисман в домовете си, нали? Вярват, че Библията прогонва злите сили, прогонва дявола. Нали? И всички се гледат тези холивудски филми с изгонване на демони, където някакъв дига Библията и демоните, нали бягат. Приятели, това са филми, което означава, че не е истина. Дявола не се страхува от Библията, даже сигурно стои на нея и е седнал на нея и ви чака у вас. Сама по себе си той не се страхува от тая книга. Той се страхува от хора, които четат, изучават и живеят тая книга. Затова трябва да я четеш. Ако искаш да успееш, трябва да знаеш какво учи Библията, да я прилагаш. Не прави грешката, която много хора правят, да взимат изолирани стихове от Библията и да казват, Библията учи. Не. Библията казва, че дадено нещо се е случило, но не означава, че тя ни учи да живеем по този начин. За да откриеш Божията воля, трябва да четеш Библията, да идваш на църква. И не само да идваш на църквата два пъти годишно. И това са ВИК християните. Велик ден и Коледа. Така не става. Затова трябва да си част от група, за да растеш, за да разбираш как да намираш Божията воля. И нека ви кажа, хората, които са част от тази църква и са посветени на тази църква, те имат успешен живот. Как знам ли? Защото говоря с вас, защото се сблъскам с какви ли не истории и знам хората, които имат посветен живот в църквата и участват в живот на църквата, те са много по-успешни, живеят много по-благословен живот. Хората, които не са въвлечени и не са посветени на църквата, страдат от много неща, защото просто ако са част от църквата, ще научат неща, които ще ги направят свободни и ще имат подкрепата и насърчението на хората около тях да живеят по този начин. Има страшно много статистики вече, които показват, че хората, които са част и живеят част от една църква, общество, са много по-здрави, много по-щастливи, много по-психически уравновесени, страдат много по-малко от депресия. Списанието Time Magazine беше публикувало една статистика, мисля, че преди две години, че нали, в щатите говорят, че развода бил 50%, т.е. един от два развода се разпадали, което е пресилена статистика, това не е вярно, но това е друг въпрос. Общо взето, реалната статистика е, че около 20-25% се разпадат. Той процент, първо, никога не е стигал 50%, а и второ, се показва, че той процент се вдига от хора, които се женят по няколко пъти. Хора, които не си научават урока първия път и се женят втори, и трети, и четвърти, и пети път. И като срещам такива хора, си викам, нали никога не им казвам, си казвам, абе човек, пети развод, трябва да разбереш, че явно не те бива в тази работа. Трябва да се спреш. Явно брака не е за тебе. Явно правиш нещо погрешно. Но общо взето, първите бракове в щатите, знам тази статистика, са между 20 и 25% тези, които се разпадат. Когато обаче става въпрос за църквата, говорим за процент между 10 и 15. Но, дори това да е процента, дори 50% да е. Статистиката в Time Magazine публикува едно изследване, което се казва, че хора, които ходят
на църква поне два пъти на седмица. На седмица. Два пъти на седмица. Тоест и в неделя, и през седмицата, ако има служба или ако има малка група, хора, които ходят на църква поне два пъти на седмица, молят се заедно и четат Божието Слово, шанса да се разведат е 1 на 1105. Това е под 0,1%. Защо? Защото Божието Слово е вярно. Когато живееш посветено, когато ходиш по начин, по който Бог е казал, ти ще успееш. И затова ви казвам, че ако искате да успявате, ако искате да научите Божията воля и как да разпознавате Божията воля за живота си, трябва да изучавате Библия, трябва да сте част от църква. Това е за вас. Това не е просто някакъв клуб да съберем. Това е за ваш успех. Той е предсказуем. Както е предсказуем изгрева и залеза на църквата, на слънцето, така е предсказуем, че човек, който е посветен на църквата и изучава Божието Слово, ще успява. Така че, когато търсим Божията воля, ние не търсим знаци, но ние търсим. Ние търсим мъдрост от Словото, водителство на Святия Дух. И също Библията казва, че има мъдрост в съвета на многото. Така че ако не знаеш какво да правиш, ела, посъветвай се, търси мъдрост. Ние ще дадем принципи, насоки, с които ще ти помогнем да вземеш правилно решение. Но това е изключително важно, да бъдем водени от Божията мъдрост. И да не се опитваме да взимаме някакви старозаветни хора за пример как да живеем живота си, но да правим ясна разлика между това, което Библията учи и това, което Библията просто регистрира, отбелязва, че се е случило. Амин? Полезно ли ви беше? Добре, нека се молим. Господи Исусе, благодарим Ти за светлината на Твоето Слово. Покланяме Ти се, хвалим Те и Ти благодарим за това, че Те имаме. Помагай ни, Боже, да бъдем верни във вярата си на Теб, да Те следваме, защото Ти си казал, че когато Те следваме, ще имаме добър успех. Благодарим Ти, че Ти желаеш най-доброто за нас. Благодарим Ти, че желаеш да бъдем благословени и успешни. Благодарим Ти, че желаеш живота ни да е пълноценен. И Те молим, Исусе, да бъдем достатъчно мъдри, за да не се подлъгваме, когато сме изкушавани да занемарим взаимоотношението си с Тебе. Защото, Исусе, ние сме създадени да живеем в взаимоотношения с Теб. Ние сме създадени да живеем като вярващи християни. Да следваме Библията, да четем Библията, да знаем какво тя казва, да я прилагаме, да сме част от това общество, от църквата. И Те молим, Господи, помогни ни да бъдем мъдри. Да бъдем мъдри в решенията си, да бъдем мъдри в постъпките си и да отразяваме Тебе на земята, чрез живота си да носим слава на Тебе. И когато хората видят нас, да дават слава на Тебе, защото това, което е в нашия живот като добро и успешно, ние го дължим на Тебе. Даваме Ти слава в името на Исус Христос. Амин.